Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща. Христо Пешев пита кой плаща участието на Фернандо Алонсо в Инди 500. Макларен в партньорство с Хонда, Андрети, как стоят нещата в тази посока. Темата с участието на Фернандо Алонсо в Индианаполис 500 е една от главните в момента изобщо в моторния спорт, защото предизвика изключителен интерес участието на Фернандо. Първият му тест бе наблюдан от над 2 милиона души на пистата в Индианаполис, бе наблюдаван в интернет, в Америка интерес е огромен. Като цяло, действително, участието на Фернандо вместо в Гран При на Монте Карло в Индианаполис е нещо, което се случва много, много рядко в модерния автомобилен спорт. В миналото е било по-скоро част от програмата на всеки един от най-големите състезатели в света, които непрекъснато са имали различни прояви в различни части на света, с различни автомобили и така нататък. Но карането на Алонсо в Индианаполис, участието му в Индианаполис е в пряка връзка с желанието и на Зак Браун, новия шеф на Макларан, за различен тип изява, за различен тип маркетинг, ако щете, от този, който стандартно предлага Формула 1. Целият бюджет по работата на Фернандо Алонсо, по изграждането на автомобила, подготовката му, транспортирането на част от хората, които ще работят с Фернандо в Индианаполис, се поема от Макларан и в настоящата ситуация от естествено от партньорите на Макларан Хонда. Защото целият бюджет на Макларан Хонда във Формула 1, самата заплата на Фернандо Алонсо се разпределя 50 на 50 между двете компании, Макларан и Хонда. Тъй, че за това участие всъщност принос имат всички. Имат Макларан, имат Хонда, има естествено тима на Андрети, като единствено тима на Андрети по-скоро получава средства, отколкото инвестира. Макар че, окей, те ще подпомогнат по един или по друг начин с всичко, на което са способни, работата на Фернандо, но разходите, чисто финансовите разходи, се поемат от Макларан и от Хонда. Какъв ще бъде резултата от това участие, предстои да видим. Със сигурност ще се следи страшно високо тази година. Така, нивото на интерес към Индианаполис, знаете, че билети се продават в Макларан. Вечерта след Гран При на Монако ще ни предложат гледане на състезанието за всички, които пожелаят. Ще бъде страхотна вечер. Почти съм убеден в това. Така че да видим как ще се представи Фернандо, какво ще постигне и отбора. Миналата година спечели с Алекс Роси състезанието, с страхотна стратегия, който също беше дебютант все пак в серията. Много, много е трудно адаптирането към онези автомобили, към онзи начин на каране, към движението по овалите, турбулентността, един, втори, трети, пети автомобил, различните разстояния. Страхотно много работа има и пред Фернандо Алонсо и пред отбора му преди участието в Индианаполис, но то ще бъде много, много любопитно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.